Имаш ли? Да. Хайде. Наредете се правилно, бе. Хайде, давай. Общо ли ще смятате? Да, нареди се. Дай само преди. За ръчичка няма. Едия се друг. Синхронно. Да, да, да. Още. Не, нищо да я тук ще изкока и си ще те липни. Чакайте, само искам да възаснема преди това. Горе. Бомба, главичка. Не, бомба. Това как иска? Застани е. Давай. Не, зажи това страни. Един се друг. Настраняваш, налево. Напред и налево. Направи ляво, ляво. Айде, Марто! Съберете се! Айде!